господа, темата от снощия, разбира се, това, като стана в Париж. Масовото убийство, вече около 200 човека са данните, които получаваме. Всички си задават въпроса, защо се случи това и ще го коментираме в продължение, предполагам, на седмици, както беше и при предишните атентати. Всички ще търсим проблемите и ще предлагаме решения на тях, защото така не може да живеем по този начин. Макар че други държави по света живеят отдавна така. Според мен, проблемът е, че една цивилизация, за да е успешна, трябва да е успешна всеки път, а варварите само веднъж. Не вярвам, че проблемите са в сигурността или пък в политиките, които провеждаме. Припомням ви, че не е Париж единствената страна, ако грешката е в нейната политика. Такива атентати станаха и в Лондон, и в Мадрид. Преди месец-два, през август, беше заловен с калашник подобен човек в влака от Амстердам. Да не ви припомням, че и Швейцария, която пази неутралитет, също залови миналата година подобни терористи, заподозрени в подготовка на атентат. Службите за сигурност в Европа разкриха десетки заговори. Бяха предотвратени. Бяха обезвредени стотици терористи. Не е проблема в службите, няма как да направим повече от това. Ако има пропуски, ще ги анализират. Но да се фокусираме върху това как се пазим от заплахата, според мен не е отговор. Ние трябва да намерим решението и според мене то е в това, че Европа забрави своята роля. От просвещението насам тя налага цивилизация и модел, който следват всички други. Тя налага ценности в света. За съжаление, през последните години се отказа от това. Имаме Европейски съюз, чието политики в най-добрия случай са половинчати компромиси между много различни национални интереси. Имаме чиновници, които коментират размера на краставиците, докато далеч по-големи проблеми застават пред Европа. Имаме една Европа, която трябваше да е обединена, единна със свободно движение на стоки и услуги и днес ще се откаже от всичко това. Ще вдигне отново бариерите, няма да се движим свободно, ще имаме различни погледи и политики. Провалът на тази Европа е нейна лична отговорност. Не бива жертвите да стават виновни за този атентат, не бива да подхождаме отново с левичарските, ултракрайни обвинения, че няма работа за тези млади мюсюлмани, че не могат да се интегрират, че не бива сега да си затваряме сърцата, че трябва да го разберем. Не, те са жертви. Убийците са други. Но този свят на варвари, с който се сблъскваме, е тук до нас. Да се правим, че не съществува, да смятаме, че може да го приемем спокойно, е безумие. Според мен е безумие да мислим, че може да се изолираме от него. Сега ще тръгнат обратните призиви на ултракрайната десница, да издигнем стени, да превърнем Европа в крепост, да преследваме всички съзабратки и мюсюлмани, да избием всеки един до крак. Това ще бъде една от тезите, които набират популярност вече и в социални мрежи, и сред коментатори. По световните издания, не само в България. Този проблем е на Европа, не е на Америка, не е на Австралия, не е на Нова Зеландия, не е на Канада. Тези държави имат друга политика. В тези държави подобни неща, слава Богу, не се случват. В Европа не спират. И не просто Париж е фокуса на света днес. Нито Лондон беше защитен, нито Мадрид, нито пак казвам неутрална Швейцария. Пред нас стои въпрос, който трябва да решим самите ние. И той няма да стане с механични, половинчати решения, каквито до сега взима Европейския съюз, нито с крайни, безсмислени призови от клавиатурите, които са много лесни да ги напиши във Фейсбук и много трудни за изпълнение. Но истината е една. Изправени сме срещу варвари, или те ще приемат цивилизацията ни, или ние ще я загубим. По този въпрос, мисля, че две мнения не може да има.